Днес ще ви разкажа историята на един от най-интересните и страховити врагове на Бен Тенисън – Албидо. Мнозина го смятат за просто зъл клонинг, но зад него стои много дълбока история. И преди да започнем с видеото, може да харесате и да коментирате. Като ще ви разкажа конкретно за неговата история, къде се появява и къде го виждаме за последно. Това е първа поява. Албидо се появява за първи път в сериалът Бен 10 Извънземна сила в епизодът Добро копие, лошо копие през 2008 година. Той е Галван, като същата раса на създателят на Омнитриксът, а именно Азмут. С разлика от Азмут, че Албидо е твърде амбициозен и арогантен. Произходът му и историята му. Албидо някога е бил ученик и асистент на Азмут. Неговата обсебеност от Омнитриксът го потиква да създаде собствено копие, но когато се е опитал да го използва, Омнитриксът се е свързал с ДНК-то на Бен Тенисън. Така Албидо завинаги придобива неговата външност и изглежда като клонинг на Бен. Но въпреки че отвън той изглежда като Бен, но като цяло отвътре той е по-различен, по-зъл, по-хитър и без никаква съвест. Целите на Албидо. Той има само една единствена цел. Да си върне истинската форма и да покаже, че е по-добър от Бен. Ха-ха! Затова открадва технология и си прави свое устройство, че даже прави собствена негова версия на Омнитриксът, а именно Ултиматриксът. Той не само се превръща в неговите извънземни, даже има нейните ултраформи. Нещо, което дори самият Бен няма. Неговите сблъсъци с Бен. Той много пъти се опитва да открадне Омнитриксът на Бен или да го унищожи или нещо такова. Даже ако помните, ако не се лъжа, 37-ми епизод на Бен 10 Omniverse, той се беше дегизирал като Бен или се беше превърнал като Бен. Дегизирал се беше. Те с Скайбър имаха план, а именно да вземат някакъв си кристал, който дава на Албидо върховната мощ. А пък за да не разберат, че Албидо го прави това, те приспиват Бен с някаква си хватка, като Бен успява да се измъкне с наномек и успява да докаже на Буки Кидриба, че това е той. Извинете, че смених темата, нали, говорихме за първият епизод, именно в Извънземна сила, сега говорим за съвсем различен Бен 10, в съвсем различен сериал, нещо подобно. Но всеки знае, почти всички вие знаете първият епизод, къде се появи Албидо и го казах дори в началото на клипа. Не мисля, че трябва да изпада много в детайли за епизод и така. Не знам дали съм го казал, но ще го кажа сега. Това видео ще говорим просто за епизодите, къде сме видяли Албидо и факти за него и какви са му целите и така нататък. Също ще ви кажа и последните два епизода, където помня, че беше Албидо там. Като той се появява в епизод 37, 38 и 39. И също 57 и 58 май. Като в 58 там се продължава историята, нали, където ви казах, че Албидо са направили план с Скайбър да вземат Омега силата и върховната мощ. И Албидо да отключи ултраформите, които той отключи като цяло. И това е било само част да завлекат Рук, Дядо Макс и Бен на едно място, за да може да не попречат или да знам, да й покажат как взимат мозъкът на Азмут. Те взимат мозъкът на Азмут и тук свършва епизодът до някъде. Вижте, опитвам се да разкажа по по-бърз начин, защото има много неща, които да кажа и така. И в епизод 39 успява да отключи почти върховната мощ, истинската върховна мощ. Не знам, той беше се опитал да направи нещо, което ще изреви целия свят или ще направи нов свят, нещо подобно, не знам, аз забравих бая много този епизод. Като Бен се превръща в Атомикс, сритва му майката, бея и я лиже. И после на мен ще ми стрят клипа, ще ми стрят канала и аз ще го лижа. И там той получава просветление или нещо подобно и вече спира да мисли за тези планове, които искал да направи, вече не иска да бъде зъл и така нататък. Бен все едно е другиран. И да, тук виждаме, може би горе-долу за последен път Албидо като
Там няма много смисъл да казвам, защото той се появява в тези епизоди, нали помните този Бен, който нямаше Omnitrix. Тези двата епизода, където бяха свързани с този Бен, който не получи Omnitrix, защото Вилгакс се е върнал времето и е попречил на Бен Тенисън или на този Бен Тенисън да намери Omnitrix, и той не го е получил и така нататък. А там той Албидо е малък. Не знам дали ви казах, но нали в края на епизод 39 Албидо става някакси дете заради дефект на неговия Ultimatrix и после не знам какво става с него. И няма смисъл да ви говоря за другите епизоди, където той е бил, защото да, това са детайли повече за него, но няма смисъл просто. Той там се появя за много кратко и така. Фактите за Албидо. Албидо буквално е огледално отражение на Бен. Дори името му Албидо от термин от латински, който означава отражение на светлината. Какво ли означава? Означава музикален стил и субкултура. Аз имам култура? Факт 2. В различни серии той преминава от учен злодей към абсолютен враг, но понякога се налага да работи заедно с Бен, когато залогът е прекалено голям. Факт номер 3. В Omniverse образът му става още по-запомнящ се, там най-често е комичен, но остава опасен. Факт номер 4. Макар да иска да е оригиналът, той никога не успява. Остава завинаги в сянката на Бен. Албидо е повече от злодей. Той е символ как амбицията може да те погълне и да те превърне в собствената ти най-лоша версия. И може би това феновете го обичат, защото е не просто враг, а тъмното огледало на Бен Тенисън. А вие какво мислите? Дали Албидо заслужава шанс за изкупление или винаги ще остане злодей? Пишете в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още интересни факти за Бен Тен. Също и истории. Приятели, това беше от това видео, да ви е харесало. Очаквайте другата седмица пак видео за Бен Тен и ще се видим скоро. Чао!